Здравейте! Отново сме в 10-ти кабинет. Кабинетът, който се провежда в часовете по дигитална медийна грамотност. Една от иновациите в училището ни. Аз съм Радостин и съм от първия випуск, който постави началните стъпки в развитието на иновативния ни предмет дигитална медийна грамотност. Вече сме 12-ти клас и създаваме все по-креативни, иновативни продукти с добавена стойност. Нашата училищна иновация се провежда само в 8 Б клас, профил софтуерни и хардуерни науки с интензивно изучаване на английски език. Всички ученици от този профил всяка година се обучават на този тип грамотност, която е една от ключовите компетентности на 21 век. Тази година на финал на нашето обучение, ние учениците от ВИПОС 2025 година, под менторството на класната, успяхме да създадем уникален дигитален продукт, който да не бъде от помощ за държавния зрелостен изпит по български език и литература. След едно доста старателно проучване на изпитните варианти на държавния зрелостен изпит по български език и литература, с 12-класниците си зададохме един въпрос. Как по-лесно да избегнем вариантите на изненади на изпита тази година? И тогава ми хрумна идеята да изследваме всички думи с особен правопис от профила ни, свързан с информатиката и информационните технологии, в който се обучават учениците от 12-ти Б клас, и от професиите ни, свързани с финансовото и социалното осигуряване и с организацията на хотелиерството, в които се обучават учениците от 12 А клас, за да можем да се запознаем с техния правопис и с тяхното значение. При учениците от 12 А клас за подкрепа бяха техните преподаватели госпожа Яна Атанасова и госпожа Лиляна Дакова. А как точно осъществихме този процес, ще ни разкаже Ради. Всички се взехме изключително отговорно с тази задача и успяхме да съберем достатъчно думи и след това да изследваме тяхното значение и начина им на изписване. Задачата ни отне около един месец работа, като разбрахме колко непознати думи имаме от тези специалности и след това решихме да ги съхраним в продукт, който да бъде от полза за двата класа. Този проект ние нарекохме в часа на Випус 2025, а за продукта, където съхранихме тези важни думи, ще се обърна директно към моя съученик Марин. А къде е Марин? На своето любимо място. Здравейте, аз съм Марин, ученик от 12 Б клас, профил софтуерни и хардуерни науки с интензивно изучаване на английски език. Първата иновативна паралелка в училище. Всички думи, които изследвахме в двата класа, реших да събера в web речник под формата на уебсайт. Понеже живеем в дигитален свят, в който почти всеки има устройство с достъп до интернет, реших, че онлайн форматът е най-практичен. Така учениците могат да имат лесен и бърз достъп до информацията в сайта ни, всяко време и от всяко място. Създадох сайта, използвайки езици за веб програмиране. Отделях по около 3 часа дневно в продължение на 3 дни. Започнах с структурата на сайта, използвайки HTML. След това изградих дизайна с CSS, а накрая добавих JavaScript заявки, които извеждат значенията на думите. След като всички файлове бяха готови на моя компютър, трябваше да ги публикувам в интернет. Използвах безплатен домейн и хостинг, тъй като сайтът не изисква голямо пространство, а това ни помогна да минимизираме разходите по създаването на веб речник. Нашият учител по информационни технологии и информатика, господин Салуски, беше до мен през цялото време и винаги беше готов да отговори на всичките ми въпроси. При създаването на сайта трябваше да се съобразя с множество неща. От това да изградя естетически издържана и логична структура до внимателната проверка на информацията, която ни изпращаха съучениците. Така се уверихме, че съдържанието е вярно и че не използваме материали, защитени с авторски права. А сега ще ни представиш и нашия сайт. Първо виждаме заглавието професионален и профилиран детектив. В него имаме и подзаглавие Уеб речник в помощ на зрелостниците от Випус 2025. Около заглавието може да забележим символите на нашия сайт. Мъж и жена детектив. В горния ляв ъгъл се намира логото на нашето училище, а в горния десен ъгъл се намира логото на нашия сайт, който създаде нашата съученичка Еника с помощта на графичния редактор Canva. Под заглавната секция се намира и нашата навигационна лента. Тя улеснява достъпа до различните раздели. Сайтът включва общо 5 секции. 3 от тях са посветени на терминология от изучаваните от нас специалност. Останалите 2 подпомагат подготовката за държавния зрелостен изпит по български език и литература.
Първата секция е свързана с термини от информатиката и информационните технологии. Втората секция с термини от финансите и застрахователно осигурително дело, а третата секция с термини от хотелиерството и ресторантьорство. Следват двете допълнителни секции, които ни подпомагат в подготовката за държавния зрелостен изпит, а именно те са пароними и други думи, които са често грешени. Последната секция включва думи с особен правопис, които не са свързани с конкретна специалност, но са от съществено значение за правилното писане. Всички изображения, използвани за бекграунд в нашия сайт, както и другите изображения, които сме използвали в сайта, са създадени с помощта на изкуствения интелект. Избрахме този подход, тъй като в интернет има много визуални материали, но голяма част от тях са защитени с авторски права. И сега нека да ви демонстрирам какво се случва, когато отворим дадена секция. За целта ще отворим секцията с пароними, защото тя включва доста изображения и има думи. Така, като отворим секцията, виждаме всички думи и може да изберем някоя дума, за да видим нейното значение. Отваряме думата и ни се отваря нейното значение. Имаме изображение на това каквото е думата и отдолу с какво може да бъде объркана тази дума. Като цъкнем съответно на връзката отдолу, ни се отваря значението на думата, с която може да бъде объркана и съответно изображение и съответно пише с коя дума също може да бъде объркана и ни препраща към предната дума. Затова може да след това връщаме назад и ни връща към секцията с пароними. След това се връщаме и към началото и ни връща към началната страница на сайта. Една допълнителна функция, която реших да добавя, е контактната връзка за контактна форма. Отваряме контактната форма и тя служи за връзка с нас, ако забележи някой проблем с сайта или една много интересна функция, за да предложи дума за нашия сайт, защото може да има много интересни думи, които сме пропуснали. Чрез бутона назад се връщаме отново към началната страница. Нашият сайт може да бъде намерен на адрес detective.free.bg. Това е нашият сайт. Надяваме се да ви хареса. Момчета, смятате, че дигитално-медийната грамотност е изключително важна за вас днес и малото поколение? Смятам, че дигитално-медийната грамотност е изключително важна за нас, защото много от нас няма достатъчно познание за безопасна работа в интернет и това го прави уязвими в онлайн среда. И не се замисляме, че ресурсите в онлайн пространството имат авторски права и че етикета е важен. Благодаря ви, момчета, за този разговор. Пожелавам ви да създавате все по-смели, креативни, изключително полезни и смислени дигитално-медийни продукти и разбира се, никога да не забравяте правилата в онлайн среда, социалните мрежи, приложения и платформи и да ви помагате изключително много да нарушите нечии авторски права.